Представете си да откриете неочаквано, че имате дъщеря и че нейната майка е точно онази приятелка от колежа, с която сте имали бърз роман преди години и никога повече не сте се виждали. Сега си помислете, вие сте милионер, животът ви е перфектен, докато при една неочаквана среща всичко се обръща с главата надолу. Искате ли да знаете как завършва тази история? След това харесайте, абонирайте се за канала и активирайте камбанката, защото сега ще ви разкажа всеки детайл от този вълнуващ обрат. Леонардо Дуарте беше човек, който привличаше вниманието където и да отидеше. На 35 години той беше успешен бизнесмен, собственик на една от най-големите вериги луксозни хотели в страната. Животът му беше пълен с пътувания, изключителни събития и важни срещи. Въпреки това, зад уверения си поглед и дизайнерските си дрехи, той носеше дремещ спомен, който настояваше да го посещава в тихи нощи, неговия бал в колежа. По това време Леонардо беше просто още един студент по бизнес, без много пари, но с амбиция, която го караше винаги да иска повече. В последната си година в колежа, по време на дългоочаквания абитуриентски бал, той прекара незабравима нощ с момиче, което едва беше срещнал – Хелена. Хелена беше студентка по психология, с срамежлива усмивка и поглед, който излъчваше мила увереност. Двамата почти не бяха разменили думи по време на курса, но тази нощ, между смях и неудобни стъпки на дансинга, те изживяха кратка и интензивна романтика. Привличането беше незабавно и въпреки че бяха споделили само този момент, той остави дълбока следа